Здравейте, хора! Днес ще играем една фалшива Roblox. Да, това е фалшиво Roblox. И хора. Аз съм играл един фалшив Roblox. Аз знам как се игра. Както казах, аз съм играл тези игри фалшиви Roblox и знам как се играят. Айде. Чакай! Напускай! Чакай! Извинявам се, хора, беше смотания ми брат. Бах му. Айде да, няма да казвам. YouTube, ако гледаш това, само ще посубим един-два пъти. Само един-два пъти ще посубам, обещавам. Знаеш ли каква хора? Ще играем така. Ще се правим като една котка. Аз чакай. Ще се направим като една котка. Сега. Това е фалшиво Roblox. Чакай. Фалшиво има мотоциклети, има всичко. Фалшив. И виж. Дори не опитаха. Виж. Виж това, виж. Дори не опитаха да крият, че е копия от Roblox. Виж сега. Копия от Roblox. Виж. Знаеш ли какво? Да, искам. Здравейте, хора! Аз съм... Добре. Здравейте, хора! Аз съм Боби 3K! Правям клип сега. Добре, мачи. Айде, хора, ще направя част 2. Да не забравяйте да... Чакай да кажа на майка ми дали имам още време. Какво? Хайде, хора, да гледаме друга игра. Чакай, майка. Майка ми казва, че нямам време. Айде, част 2. За 10 лайка абонирайте се на канала ми и натиснете тази камбанка. Чао!